но за тези речички пените изпитания. Изпитания това ще държат има. И баба ви показва ЕЦК и разпитания. Айди показвай, какво има там на списанието? Я и говори, Лелю. Баба, какво има на списанието? Кажи, мама, вижте ли, какво има на списанието? Виж, има нещо, историки си е нещо. Айди да й приказвай. Айди, отгръщай другата страничка да гледа. И тук има една леле, тинчичка. Имам едно в третина. Гледа, просто са лъчите. И да виж как е приказва. Виж, моми, още ми тичка и така и вика. Що бия? Дъртия ще го бия. Виж как е показва. Абе, може да кажа Симона, бе. Не може, бе, не може. Абе, казвам Сълде, бе. Не може. Ти вика Симона, Мона, Ме, нека да си вика как си иска, е, типа си много интересен. Може, да кажа Симона, обаче той... Да си вика как си иска, бе, типа... Бебе. Бебе ти? Не, дай. Не ще ли тук, бе, кажа? Не, бе, Открива Симона и ека. Да. Ало. Абе чакай да снимам децата от тебе. Дъртия пръч. Дъртия пръч, козата снимам тебе. Дъртия пръч. Айди, кажи нещо. Голям зор да снимам, то за тебе това. Мен ме не снимат, че кръчи много гадко. Дирай, че после няма да имат какво да снимам.